Рубриката е "Чуй как се пише", а днес ще разясним едно правило за употребата на пълния член. Да, членуването е един от големите препъни камъни в българския правопис и общо взето повечето хора знаят, че когато думата е подлог, тя получава пълен член. Например, котаракът измялка настойчиво. Ако към подлога има определение, пълният член се прехвърля към него. Гладният котарак измялка настойчиво. Пълен член обаче се поставя не само когато думата е подлог или определение към подлога. Ако тя стои след форма на глагола съм, и най-често тази форма е, отново получава пълен член. Ще дадем пак примери с котарака. Виновникът за белята е котаракът. Виновникът за белята е палавият котарак. В тези изречения с пълен член се членуват две думи и това е не само възможно, но и съвсем правилно. Има и други глаголи, след които думата получава пълен член, но сега няма да ви обременявам с тях. Най-често срещан е глаголът съм с формата е, затова когато видите е плюс членувана дума, внимавайте в картинката.